King Production. Abela Kaya Gilitaro, Сюлейман Бартера и Анджело в семейство. От Бербер Сюлейман Панега поздрав керава ме дадеске. О Бербер Сюлейман, о патрона кай си леско. Прощен ден, Анджело ми фамилия. Мастаренто маре мосте и си мандут бари фамилия. Капа баравто мен вали гърми на джамбаза. Пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Викнало се Северна и Садово България. Епсити барвало от патрона, онай баро Анди Сюлейман Панега. Ефтино лев, ефтино бикнел всичко сам. Постигна сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Викнало се Северна и Южна България. О Сюлейман Бартера, ти шулен сова херова, наши перавена, Сюлейман патрона. Аме синиям думото месте, одоле си баре легендария. Тари баре златна Панега, od džambazi obare domu kako bare bilesco. Vali grmi